ремонтът е на стойност около 100 000 долара. А проектът е реализиран по програма към Американското консулство в Република България и е финансиран като дарение от Американския за българският народ. Благодарение на всички усилия, така обединени, ние в момента разгледахме една модерна, добре оборудвана, многофункционална база с условия, отлични при това, за възпитание и обучение на най-малките ни съграждани. Това, което помогна според мен е, че в нашия филиал е единствената специална група за деца с специални образователни потребности, която е единствена в цялата област. От посолството са много съпричастни към децата на нашия град и те се опитаха по всякакъв начин да осигурят комфорт и по-добри условия за тях, за което ние сме изключително благодарни. Процесът беше дълъг, ние бяхме доста търпеливи, започнахме още лятото, но всички перипетии вече са приключили, всички дейности са приключили и вече нашите деца се намират в една изключително комфортна и красива обстановка. Така че ние продължаваме смело напред, продължаваме да работим и се надяваме от тук натам всички да са здрави и от тук натам само късмет. А колко дечица имаме? В момента са около 60, имаме 3 възрастови групи плюс специална група, като евентуално имаме и капацитет за повече. Така че в момента, в който се появят още деца, имаме възможности да бъдат поети веднага. Всички знаете, че в нашия град тенденцията за бройките на децата не е много добра, но пък ние се надяваме, че от тук натам полека-полека нещата ще се развиват в по-добра посока. И затова и правим тези неща, защото в нашия град, да кажа, хората са малко песимистично настроени. Даже докато вървеше ремонта, имахме въпроси от граждани защо се хвърлят толкова много пари. При положение, че децата намаляват и не се знае, ще работи ли тази градина, няма да работи. И което за нас беше много изненадващо, но мога да уверя всички, че град Видин деца има. В град Видин детските градини работят и то работят изключително добре. В град Видин имаме изключително учители и специалисти и децата се чувстват прекрасно при нас. Така че ние ще продължаваме с подкрепата на общината, с подкрепата на всички дарители, с подкрепата на всички хора, които са ни приятели и ни помагат, да продължаваме да се опитваме да подобряваме условията, да ставаме все по-привлекателни и да ставаме все по-атрактивни, естествено.